Здравейте, пичове! Как сме? Добро начало, а? Тъй. Да започваме. Така. This is mine house in Gathering Mouse. I am Николай Димов Димитров. Добре, стига съм бъбнил на английски, който не го знам. Аби роровато сейро. Сигурно се чуете, що хода с меч в ръка. Съм толкова предпазливите. Аз се досетете. Нали да. О! Ауч! Дубиду! Скубидубиду! Ау! Така. Препоръчителен родителски контрол. Не давайте в сървър на децата да ядат око на паяк. Да ще видим постиженията. Време за ерфне за времене. Летящи прасета. Изисква убий крава. Изисква време за удар. Използвай дъски и пръчки. Да, сета. Дреме. I am Димитров. Само че съжалявам, че видеоклиповете, епизодите, в които построих тази къща, не бях заедно с вас. Но сега съм заедно с вас. Настройки. Трудномирно. Сега ще видим материали. Имам Pleasure Plate имам лапис лазури. Абе, нали, нямах ли 20 лапис лазури? Или не? Нещо бъркам. Сета. Вижте нещо. Бабах ти майката. Лазуритен блок, лазуритен лазоблок. Така, нямам кирка с която да щупа това нещо. Вижте ми градинката. Бих се с скелети и паяци, но съжалявам, че не съм заедно с вас, когато снимам другите клипове. Така, виждате, направил съм 1000 тухли. Имам си диамантена кирка. Диамантена кирка. Ма вие знаете. Тъй че. Така. 3 тухли. Ау, голина. Добре. Мога да си направя още една тухличка. Така. Следващия епизод. Седми епизод. Няма да бъде седми епизод. Ще бъде Майнкрафт оцеляване в истинския живот. И с моят приятел XX Drive, който във втори или трети епизод ви го представих. Ние ще бъдем в този сървър и ще играем с разни селендури. Селяни имам предвид, мисля, че се досеща какво. Ами, в този епизод основно няма какво да ви показвам и няма какво интересно нещо да правим, освен да търсим кокали, за да дохраня кучето, което тръгнах да храня, за да стане мое. Но му дадох само 3 кокала, а очевидно те не са стигнали, за да си направя вуче, което ще да ми помага в борбата срещу
чудовище и щеш да ми бъде верен приятел на справедливостта. Но не. И сега ще си направя камина, обаче няма как да я запалим. Не, тук ще си направя тухлена къща. Сигурно си викате най-сетне нещо той с нас да прави. Само се надявам тухли да ми да стигнат, защото им чувство, че преди малко бяха един стак. О, това пък кога порасна, бе? Така, тази къща ще бъде... Нямам колко стака. О, имам само още един стак. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Окей. Така, вратата ми ще бъде по средата. Ще ми трябва една печка, обаче... Или най-добре да събера пясък. Да си направя стъкла. И... да си достроя новата къща. Третата нова къща. О. Не се чудите как ще изляза, 100%. То си личи. Така ще ми трябват малко въглища. Ага, те са ми били в мене. Аз пък къв скок направих. Виждате, моята защита достига почти максимално ниво. И съм почти в пълна безопасност срещу чудовищата. Така. 100% няма да ми стигнат. Ако не ми стигнат, ще ми направя до 3 купчета. А пък и ако до 3 не ми стигнат, няма тогава да си правя къща. Нова. 100% вече няма как да ми стигнат. Я. Да, значи ще трябва да свалим по едно купче. Айде. Така, листата са ми излишни. Днеска получих шестица по математика. Аз съм отличникът на класа по математика. И всички ме наричат Фуко. Защото те не разбират самите нищо от математика, горкичките. И вие не разбирате от математика. Басове. Вие сте нищо по математика. Нищожества. Шегувам се, бе. Вие сте пичове. И сега е време за лесно. Време е за лесно приключение, разходки, забавления, с които чудех с човека в един към непознатото върви. О,
Време за приключение с Джейката Фин. Готови за Мечърс. Ей, то няма никой. Как така няма никой? Как така? Лесно, нормалното, мирно. Юби! А вратата? Ти вкъщи предета ли имаш? Не ми умра, съм гаден. Добре, това ми пречи да ще ползвам крафта. Значи го махам. Тухлите няма да ми стигна, така че къща няма да има. Да, трябва ми крафт. О, я си го направя тук. А трябва да съм оборудван с дърво. То в Майнкрафт няма никой повече с повече от мен. Освен ако нямате too many items. Промени items. Too many items. Съм сигурен на макс, че знаете какво значи. Ако не, значи по-добре не играете Майнкрафт. Така, тухлите няма да ми стигнат. Което не ми харесва. Пак го казвам. А стъклото ми да не говорим за него. Айде сега да си опечеме още. Скоро трябва да приключвам епизода. Хора! Дано успя да довърша къщата. Бип, бип и роп. Пазещите от крибари. Защото тухлите гръмват трудно. Добре. Най-накрая. Бързо, че няма да ми стигне времето и няма да кача този клип. Аре хора, мисля. Точно и 15 свършвам. Ако не, тогава ще режа части. Но можете да бъдете сигурни, че няма да има много резани части. Ура! Бързо! Така, с таван тухлите няма да ми стигнат. Така че таванът ми ще бъде... Имам чувство, че ще ми стигнат. И това е само чувство. Но истина не е. За сега само това. Бързо правя факлите и ги слагам и бай! О, не, свърши ми. Бай! И... животче. Така, останалата част от тавана ми ще бъде от стъкло. Дано да ми стигне времето да довърши тавана. 30 секунди! Хора, няма да стане тази работа, имам само още 20 секунди. С 20 секунди, стъклото ми не стига, тъй че... още колкото има. Не! Хора, последно стъкло е бай!